Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Transform състезания. Преди да започнем, ако искате още на тях, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Така. Най-голямо значение ще има офроуд частта май. И байрите, да не сме с бавни коли. Опа, една спукана гума вече. Ей, но гриди само, но пак е нещо. Кичка Бодурова за наблюдателя на вашите екрани. Така, 3, 2, 1, мръс на газ. Пазете, пазете жената. Миличката тя. Тези два завоя перфектно. Тука бавничко на излизането, че нищо не виждам. О, идеално го взех това. И първи трансформ за нас. Супер, Тоби Фито взе камион. О, аз съм добре. Аз съм с хамелеон. Ще се слея с пясъка. Това е много бързо. Аха, да, какво казвам. Много бързо ми минават като спрял. Тук много гадно се кара. Верно, аз те настигам, а съм с новата покола. Еми бустовете основно помагат. Леле, тагерас какво е? Подскочих. Много лошо подскочих. За малко щях да замина. Трансформ. Абе, ти си с лоша кола, пък гледай как летиш напреде. Айде. Леле, аз съм с богати. Ама да не ти казвам кой е богати. Това, което струваше много, много пари. Ясно, да ти струваше 7 милиона и какво. Зи тайпче. Айде. Зъбче. Зъбче. Абе, добро е, не е чак толкова зле. Все пак е богати. Да. Трансформа е пред нас. Първи. Аз чак сега забелязах. Айде, и да видим едно моторче. Гол количка ще пойде. Почти. Минах покрай мотора. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, велинката, изяш сега. Не бе, има да си ядеш. Брат! Са тук няма да вляза сигурно! Влязо. Оле, завой! Гол включка 130 км в час, ако искаш. Вой, маняк на горница! Абе, това е бързо, бе! Как ще не? Ма той аз, са, а нищо не знаеш. Бре! Очаквах да е по-бавно. Кукет! О, новия кукет! Супер! Има си хаз да не ми даде малко късмет. Това ми даде на мен Хермес. Да, добре. Аз не го харесвам него. Аба аз това тук мислех, че пътът той е бил оффроуд. Дай му! И трябва да става кола да настигна втория. What? Хермесът ми се обърна по тавал от един завой буквално от 3 пъти. Да, той е гаден. Аз ти казах. Аре, набери, бе! Излизаме на пътя и тука... Кво е това? Оле, майко мила. Някаква кола с боцки. Еми, брат, та кола не завива. Абе, първия само хубав късмет ли има, бе? Той много дръпна. Паси. Ама и втория и той. И той дърпа. Леле. Офроудска. Това ми даде? За най-трудната част ми даде... Най-големия! Добре, аз не знам какъв късмет имам, брат! Това, че не ходя на църква, не значи, че някой...
трябва да ми дава такива бокуци. Не, не, отивам да си купя икона, казвам ти. Това просто е небиблейско. Сега, просто не стезал по-право, аз дори до там не съм стигнал. Тука сега ще ме минат, ти ще откача. Си изгубя третата позиция. О, дара ми еклипсче. Добре, може и да я задържа. Мръсна газ, четвъртия зад мене. Не, това не трябваше да става. Това не трябваше да става. Тук изгубих много. Тук ме настигна. Ма той е тежък тюфлек, брат. Айде бе, айде бе. О, не, финиша е пред мене. Е! Не, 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 моя си е третата позиция. Ух! Ух, сърцето ми. Не, криница, днес няма да играем. Добре, на тази криница мисли не се виждате, това е много странно. О, брат, повярвай ми, изобщо не е толкова лесно, колкото си мислиш. Ох, аз май взех електричка, не трябваше, да. Perfect burnout. Това, как беше това? Кака Лили? Пази се, жено! Леле, стигнах си максималната скорост. В остана, чакай малко, аз не видях къде е чекпоинта. Леле, как щях да се размажа? Не видях къде е чекпоинта. Много буст, много буст. Едва си удържам колата, супер лека е тая кола. Тя подскача като ненормална. Не, много се прецаках. Нищо, трансформа е тука. Трансформа ме оправи от трънта на Глок. Аз съм окей, май. Ерзок ми даде. Абе става, не е толкова зле. Така. Следващия трансформ е... Аз не знам къде, не се вижда се още на мапа. Това се заби някъде. Ама се справи. Опа! Ето го! Да видим! Туризмо, добре сме! Някакъв джип! Ти си много, много добре! О, то пич ме мина като спрял. Това не завива! Защо джиповете не завиват? Брат, права си захода за завоя и той просто не ще! Как да стане? Моля ти се, трансформ преди да изляза на магистралата. Не, няма! Няма трансформ, малък към минава с пред. Ето го, ето го, ето го, ето го. Има, да. Пред нас е. Айде, такси то! Айде, такси 3! Червен съм! Оооо! Удри, бейби! Let's go, формула! Да, да, аз те виждам, но как летиш, човек. Задай му! Ти са тук се обърваш. Ама формулата няма топ спид. Мале първи и втори колко са далече. Не, първи е по-скоро много далече. 180! Е, толкова ли беше? Добре, да е. Няма да се оплаквам. Пак е по-добре от другите букуци. Айде, дай ми джип. Е, не чу. Не това ми даде гол в количка. Уж. Аз трябва да коментирам какво ми даде. Опа! Благодаря за рейда! Или хостчето, не знам какво беше! Добре дошли на всички!
Няма хостове вече. Добре, значи е рейд. Да. Ай му газ! Я, Велинов е втори. Да, ти да видиш. Няма трансформ, човек! Катеря с буклук. И аз. Абе, едва ли е по-голям буклук от моя? Е, добре, айде, бала, бала е реама, не, чакам. Добре си. Ох, тоя пич е с мотор. Тука му е рай на него с мотора. Айде, брис. На мене какво ще ми даде? О, добре, добре, добре. Става. А ти давай. Имам време да те мина, не аз знам тази кола. Е, гъп паднеш уезда. Това се съби. Ей! Тос как кълне? Паднах! Ей! Нека да му клипна това. А, не мога. Бубе! Изтресох се! Колата поднесе! Няма аз как да спечеля, те ме кълнат! Не, не, не. Има трансформ. Дано ти даде бабичка дано, тоя пич, какво направи, бе? О, метеорче, благодаря се. Пак ли ми даде... Добре, става, става, той е с камион, няма да се оплаквам. Ела тука, Велинка. Ама тука сега не мога да се използвам метеора, как се трябва, човек. Не! Стига си дрифтил! А, е много дръпна! Мизерник! С бус. И пак тофото е първи, човек. Аз не знам какво става, аз си казвам. Късмет! Тръпи, че си изсвари ми живота тука. Имаше един финален трансформ. Айде, барака! Ей, ще по-отееш и стрия нещо, казвам ти. Какво се? Човек точно пред финиша. Е, не, брат. Няма, аз отскочих па и с това моторче няма шанс. 100. 100! Едва вдига 100 надолу. Айде. Има хора, които са взели циклони, защо? Като електрички набира по-бързо в нашата. Какво като тука няма завой? Е, къде отиде тази газ? Човек, боли ме пръста, не мога, не знам какво ставам. Сега кога давам W-то? Постоянно, постоянно, това не е като онлайна. Абе, човек каза, това ли си пребал? Ааа, не. Ти чакаш да го хванеш ли? Чакам долу. Не, не, това не е като в онлайна. Леле, бензиностанция, кой ще гърми? Никой? А, тука в оффроуда ли сме, бе? Оле! Верно, аз трябва по пътя. Знаех си, че някой ще го направи. Аз си гледам долу мапа с това по хората. Дай, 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 газ, а така! Кво ти даде? О, мотор, не мога да повярвам, веднъж играта и мене да ме обича. Лъпта, мен. Поне за сега, да чакай. Това е първият трансформ. Ме ми даде Space Shooter, как да стане? Мале, аз съм с мотора, той е с клани е по-бърз от мене. Е, това е. Ей, карай го назад него, мон. Но, ме, каквото и да го карам, пак е по-бърз. Ола, тука, бе. Така бусче. Тука ги издърпах всичките с 240 и нещо. Бо. 247. Дай, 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 дай. Моля ти се. Ах, круизър става. Ама някой се супер клаша ме скъса. Не кажа, стигна там. Газова Марина. Спирам сирените, Тофи Фито е зад мен. О, не, той е с... Т-20 ли? Кво е това? Той е с или спортна или супер кола, нямам шанс, ще ме мине. А и сега ще ми вземе... Слипстрима, разбира се, да, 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 да. Той направо ме издуха, брат. Как да стане? Много яко, даде ми автомобил. Да по-скоро
Кирил, който казва, че автомобил. Леле! Аз и той! Двамата хванахме дядовата ръкавичка! Невероятно! А ето Фифи, защото и двамата сме първи, сега сме последни. Супер! Невероятен късмет! Отивам, брат, да зареждам сладолет. Да. Аз също ти кажа какво ще правя. Ще карам малко буритос. Еми, ямо. Еми. Това така. Покът не върви, не върви. Айде, трансформ, моля ти се. Преди финала сме вече. Отивам да плача. Брат, от голям на дълъг отидох. Е, пак да отивам. Невероятно. А дебели ли са гумите? Много дебели! Сега ще виж като ме минеш. Да, ако стигнеш въобще до тебе. Ще стигнеш, ще стигнеш, няма как. То мене и мравка ще ми изпревали. Добре. 21-ви съм. Добре, кажете ми как да играя, бе. Е, веднъж не съм се ударил. Състезанията, които ги правя перфектни, ми давай бахти бухуците. Аз не мога вдигна повече от 60. Опа, аз вече те настигнах, а бях 25-ти. Ей! Добре, добре. Виж как тръгвам! Ти си на 30 метра от мене вече! После ми кажи как да не се откажа. Чувак, това шутка на ти. Една кола цяло състезание ми проваля. Да, така. Сигма 3. Каквото и да е това. Няма, то не върви, бе, маняк! То не върви! Не са, каквото и да ми даде се тая, да. Честър. Не, е, на мен, 21, много зле. Много зле. А ти от първи кой? 28? 25 съм за момента. 25. Мале. Няма, една кола! Една кола точно! Какво да кажа? Колкото и да карам, каквото и да правя, няма как. То повече от... Между 30 и 60. И какво взе? Мръсна газ! Ох, тия хора с летящите мотори, не знам как успяват да ги карат. Има един, който е много напред. О, мотор на мотор! То Вифито, защо ли не се очудвам? Аз съм добре, с пенумбричка съм. Мръсна газ тука! Той е завой, добре, че бях с мотор. Много добре го взех и това ми даде голяма преднина. Ама като знам какъв ми е късмета, тази преднина, ей сега с този трансформ ще си замине. Егат се пане бус. Добре, не ми даде буст и стръпнах, като видях колко е широко. Зиом, кабрио. Така. Мале, на косъм да изтърва чекпоинта. Значи, може да ми даде инкасо. Тука съм сигурен, че много хора сега ще се тролнат. Стоя за вой. Аз съм си инкасо, но там бех. Искаш ли да дойде да те ограбя? Да, моля. О, леле, какво ми даде? Една от колите, с които играех в ролплея. Истото ли? Династи. Ето като истото. Бая по-бавно е да ти кажа. Ама много по-голям. И даже съм с багаж. Е, това е готино. Мен наш по ми даде. Sentinel. Това е добре, това е хубаво. Това е BMW май. Да. О, леле, останалите ме настигат. Правя обиколка, леле, чак до... Мале, къде е чак трансформа? Оу, стая кола, ако не ме мина, че е цяло чудоса. Трансформа е много далеч. Но, ти си много напред, човек, това няма мина, съм 15. Аз съм напред, ама... Аз сега ще замине. Ето, вторият вече ме настигна. Тоест мотор.
Даже не успях да му взема слипстрим. Някакъв с полицейска хвай, той ме мина. И ето тук чака трансформа. Да. Хубава кола ми даде поне да, ама това пред мен е още по-хубава. Опаля. Не ми давам долу зле. Москвич ми дава. Оле, не това стълб, малко го целунах така странично. Този трансформ е най-важният от цялото състезание. Не, следващия. Еуфория. What? Това за първи път го виждам. Доста интересна количка. Първия с какво е? Не знам, но... А! Добре, с бавна кола е. Минахме го. Той изтърва чекпоинта. Дай ми го това, тебе да дига 40 моната. Благодаря. И сега! Много важен! Стига бе! Аман! Пу! Кво може? Ван! Или какво е, не е ван? Това е камион! Не. Брат, прилушава ми! Пада ми кръвното вече, разбираш ли? Е, още не прави CPR. Нищо, няма да се отказваме. През цялото време почти съм на първо място, човек. И първата и втората обиколка ще ги взема на първо място. Да. И сега финална обиколка. О, не. Играта. А Тоби Фито, какъв е толкова смет, бе? Пак е пред мен. Те вече го съжали, че е поставил там и са му дали късмет. Да, нали? Оле-ле, да, да. Той е с Rocket Voltic. No personal best, no. Всяка обиколка ми дава по един голям буклук. Трансформ. Ето сега. Есперанто. Колко пъти ще ми го дадеш това нещо, ако не е тайна? Леле, те вече са на завоя. Колко съм назад? Ме ми даде тайпъл. Това е много добро. Много добро, ма не върви. Визуално е брутално, да, признавам. Тук се опитах да скъся малко и не се получи. Не! Не! Ще виждам. Какво ти даде? Ооо, тирант! Мамба! Е, сега мога да наваксам първия и втория съм много напред! Те вече слизат от моста! Да, ясно. Аз се ударих. Това ми бъгна като графика, човек, и помислих, че няма да се ударя. Няма защо. Чекпоинт! Мине, с другото подно не ми даде чекпоинт. Еми, да, не си единствения, който го направи. Примо, никакъв шанс. Може да съм в топ 3, ама най-много това. Да, човек, бях топ 5 и опърках пътя. Четвъртия зад мен е с нещо много по-бързо, мотор. Не! Едно мре FF. Не! Ох бе! Пети завърших. Аз пак съм в топ 10, ама не, окей. Ох, направо нямам думи какъв късмет имахме днес. Надявам се все пак епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!